последни часове преди да стана ясен съставът на служебното правителство на Горица Грънчарова-Кожарева. Даже като чета последни часове, всъщност не са и часове, защото очакваме в 11 часа госпожа Кожарева да бъде в президентството. Ще излъчваме на живо, разбира се, всичко, което можем да излъчим на живо и там, докъдето бъдат допуснати медиите, ще го коментираме. Посочената за премиер трябва да представи днес на президента Румен Радев имената на министрите в своето правителство. Сигурните попълнения в него са вицепремиерът и служебен министър на финансите Людмила Петкова, земеделския министър Георги Тахов, както и икономическия Петко Николов. Да видим всичко обобщено като изтекла информация в репортажа на Нели Тодорова и влизаме веднага след това в разговор тук в студиото. Според вицепрезидента Илияна Йотова, Горица Кожарева ще внесе при президента папка пълна с имена на министри. Аз смятам, че госпожа Кожарева ще представи кабинет. До този момент най-малкото не е казала, че няма да има кабинет и всичко, всяко друго твърдение, писание и внушения са за мен дезинформация. Спомняте си, че когато президента връчи мандата за съставяне на второ служебно правителство, той каза, че тя трябва да разчита преди всичко на себе си и да не се подава на влияние, на натиск. До този момент с нищо не го е показала. Според Йотова, кабинета на Кожарева трябва да е от личности, в които хората имат доверие. Дано госпожа Кожарева изпълни този мандат, максимално да подбере хора, които да имат максимална степен на доверие от българското общество, за да могат наистина да се проведат честни избори. Ако се стигне до връщане на неизпълнен мандат, президентът отново ще трябва да търси служебен премиер. И най-вероятно ще трябва отново да се обърне президента към домовата книга и да види кой е свободен и кой ще поиска. Но всичко това, колеги, е следствие от така наречените поправки в Конституцията, които колкото повече време минава, толкова по-малко са хората, които искат да си признаят, че има нещо общо с тези поправки, но забъркаха наистина много голяма криза в страната. Не знам, не мога да ви кажа дали ще бъда част от новия служебен кабинет. Реално в петък последно сме предоставили справките, докладите, анализите, които бъдещия служебен премиер поиска от нас. Така че от тук нататък решението е само единствено в нея. Служебният министър на туризма Евтим Милошев отказа да коментира спекулациите, че Кожарева би могла да се откаже в последния момент, но подкрепи решението и да води разговорите с потенциалните министри без да се среща с медиите. Въобще не мога да коментирам такова нещо. Смятам, че е правилно да се води в страни от медиите такъв един, както вие медиите го наричате, кастинг. Ми започнахме вече с моите гости да обсъждаме всъщност възможността и процентите, вероятност тя да се откаже. Едва ли ще се откаже всеобщото ни мнение тук с моите гости. Максим Бехар, комуникационен експерт и доцент Александър Христов, също пиар експерт. Здравейте, господа, и добре дошли. Добър ден. Едва ли ще се откаже? В фаза са такива разговори, че би било, може би, изненадващо да видим отказ и неизпълнен така мандат. Образно казано. От това, което наблюдавахме през последните 3 години, няма абсолютно никакво значение дали ще се откаже или няма да се откаже. Това е още една гледна точка. Защото дали ще има поредното служебно правителство или ще бъде някакво друго, ще има служебно правителство. Така или иначе. Това казва Конституцията. Дали ще сега, дали ще след 2 седмици, след 5 седмици, няма абсолютно обаче никакво значение. Има един нюанс и то е за президента, че има значение, защото той е дал крайен срок 19 август, за да може изборите да се проведат на 20 октомври, ако не се лъжа, такъв беше таймингът. Ами да, ще се проведат примерно на 5 ноември или когато трябва. Добре. Сега, леко... Казвате след толкова много избори, които вече проведохме. Казвам го със съжаление, между другото, защото това не е добра тенденция. Добре, доцент Христов? Нещо повече, няма никакво значение кой ще бъде на този премиерски пост. Те са еднакво безлични. Поне последните ни служебни премиери, съществена част от тях, така че имиджово няма абсолютно никакво значение. Лидери няма, изклада няма. Може би трябва да минем през такъв междинен период, за да се оформят следващото поколение лидери. Вече абсолютно никакво значение няма за това дали ще представи сега кабинет. Най-вероятно така ще се случи. След като се тръгнали в тази посока, най-вероятно има вече някакви още по-предварителни разговори и договорки. Искам обаче да ви попитам, има ли все пак някакво значение в тези процеси, които наблюдаваме и анализираме с вас. За пореден път
ги преживяваме, образно казано. Но има ли изводи, които си правим? Например, ето голямата интрига, и с усмивка го казах преди да влезем в ефир, е кандидатурата, не е точно казано, но името на Калин Стоянов. Затова дали той ще продължи и ще бъде поканен от госпожа Кожарева да остане на позицията на поста вътрешен министър. Прощавайте, вътрешен министър. Пак е измислена интрига, според мен. Аз мисля, че нарочно се пускат имена и това нещо от поне 20-25 години в България го има. Пускаш едно име в медиите, виждаш какви са реакциите, виждаш реакцията на политиците. Ако не е този министър, спокойно може да... Или ако той трябва да защитава нечи интереси, спокойно може да бъде наверен друг човек, който защитава същите интереси. Аз съм леко разочарован от това, което виждам, защото от една страна наистина няма комуникация с медиите. От друга страна обаче всичко това, което и вие започнахте с няколко имена, виждаме, че едва ли ще има драстични промени в този кабинет. И в един момент си казваме защо беше всичко това, след като имаме нов премиер. Алекс каза, че еднакво безлични и вероятно няма значение кой, обаче аз си мисля, че има огромно значение кой е министър-председател, защото той би могъл да си подреди един добър екип. И, примерно, гуверньора на Националната банка е човек, който разбира от икономика и може да събере 2 и 2 и да предложи разумни икономически стъпки или мерки България да може да бъде овладяна инфлацията, да може да има голям стимул за инвестициите и за производството, да може да по някакъв начин да се работи върху бранда България, върху имиджа. Тоест, това са изключително важни неща, които не се случиха през последните няколко месеца. Разбирам гледната ви точка и тя ми провокира да се замисля обаче за нещо друго и да припомня сега и на нашите зрители, че с оглед на тази домова книга, с която разполага президента след промените в Конституцията, на практика след всеки... Всъщност той Димитър Главчев е само единствен към момента от тази домова книга служебен премиер, вече бивш. Започваме да анализираме под че влияние политическо е конкретният човек от тази домова книга, който се е съгласил да стане министър-председател. И в този смисъл може ли да разсъждаваме в тази посока за значимостта на министър-председателя с оглед тази рамка, в която се намират в момента възможните? Аз не чух нито едно позитивно мнение. Димитър Главчев го търсеше влиянието на ГЕРБ. Все пак той има политическа кариера в ГЕРБ. Те всички по някакъв начин са свързани с ГЕРБ. За Кожарева също излязоха. Всички тези хора, които са изброени в... За други. Даже не ми се споменава това име домовата книга, защото изключително много принизяваме. Принизяваме до един дом съвет. Всъщност всичко това, което се случва. Всеки по някакъв начин е свързан с ГЕРБ. Аз си мисля, че тези промени, които бяха направени в Конституцията, са наистина фактора, който предизвика този мишмаш в България. И наистина върнете се месеци назад, едно позитивно мнение няма за това. Ама едно единствено. Може би някой, не знам, може би някой недоспал или пък пил 2 ръки. Това да му хареса много. Трябва да има богат избор от хора, кандидати, може би... Да, трябва да има профил на бъдещия министър-председател, но примерно задължително да бъде икономист. Защото по-важно нещо от икономиката не виждам какво може да има. Доцент Христов. Сложна работа. Независимо от професията, каква ще е на бъдещия министър-председател, дори и служебен такъв, нека не забравяме, че сме имали звезди за служебни министър-председатели и не е оправдание това, че той ще бъде 2 или 4 месеца в правителството и че по някакъв начин е... Може да е някакъв фигурант, взет някъде от домова книга. Между другото, домовата книга е подигравателно подхвърлена от президента, точно по отношение на тези промени, които бяха въведени. Така че хубавото в тези промени обаче Народното събрание продължава да работи. Това е нещо, което по някакъв начин подкрепя и поддържа. Но ако се върнем в началото на въпроса за тенденциите за това, което се случва. В ситуация сме като едно хамстърче, което се върти в колелото и се върти или по-бавно, или по-бързо, но все не може да излезе от там. И трябва да се случи нещо отвън, в политическия процес, да се появи някоя нова политическа сила, да се появи някоя нова политическа идея, за да може това нещо да
да тръгне по някакъв начин напред, за да може то двигател да върви по някакъв начин напред и да мръднем на някъде. И в този смисъл, въпреки че сме в някакъв брежневски застой в момента, като че ли, може би пък да кажем, че това време е необходимо на политическите сили да преосмислят или да се появи някой нов. Нещо повече, аз въпреки все повече и повече смятам, че точно заради тази ситуация системните партии стават нещо добро. И те започват да имат физиономията на нещо хубаво, защото независимо от това какъв спектър на това става въпрос, от кой спектър на политическата среда става въпрос, и те са нещо добро, защото по някакъв начин подреждат някакви тухлички така, че това нещо да върви напред и да се случи. И последно, по отношение на комуникацията, това също е огромна липса, както стана въпрос тук. С медиите, социалните мрежи, всяка една политика, всяко едно действие, всяко едно решение трябва да може да бъде обяснено, трябва да може да бъде аргументирано. Иначе не стига, че оставаме като хамстърчето в колелото, ами то се движи все по-бавно, защото хората все по-малко гласуват. Това хамстърче ще излезе ли скоро от колелото тогава? Ако влезем в така прочита, който даде доцент Христов, за появата на нов политически субект? Ами, аз не съм много съгласен с тази метафора с хамстърчето, защото извън това колело сте видим всички ние. Целият български народ, който очаква по някакъв начин... Ние отвън ли сме или сме хамстърчето вътре обаче? Не, ние сме отвън. Вътре в това колело, отново, ако трябва да използваме тази метафора, да, вътре в това колело стоят едни 20 души, които по някакъв начин искат да управляват България. И си седят и се въртят и няма излизане от там. Тоест решението е отвън, не от хамстърчето, което да открием пролука за излизане. Като се върна назад, наистина 97-ма година през зимата имаше едно легендарно служебно правителство на Стефан Софиянски, което като от филм изведнъж се появи, имаше хиперинфлация 3000-4000% заплатите на моите колеги тогава, защото бях и тогава в бизнеса, станаха изведнъж 2 долара за една нощ и имаше голяма криза в България. Появи се Стефан Софиянски, буквално за една седмица въведе ред. Защото не беше никак трудно това да се случи. Разбира се, с подкрепата и тогава на президента Петър Стоянов, който изигра фантастична роля. И си мислех, дали пък България не я чака някакъв колапс? Или не трябва да се случи нещо важно? Хайде, дай Боже да не е икономически колапс. Случи нещо супер важно, за да може всички политици да се стреснат, защото загубих вече доверие през последните няколко години, че има политици без значение системни, несистемни, изгряващи партии, без значение леви, десни, националисти или където и да се навират, че някой наистина ще си каже, чакай бе, дай да работим за България. Дай да се обадя аз на Бойко Борисов. Я дай да звънна. Вярвате ли обаче, че политиците в момента са достигнали до това ниво на комуникация? Не. Не, тази комуникация няма. Статично, доста. Не, няма е тази комуникация. За мен е непонятно защо. Тъй като ако това се случи в бизнеса, ние винаги ще намерим общ език с бизнес партньори, с които не се разбираме. В името на това колегите ни да работят спокойно, в името на това техните семейства да са спокойни, да върви бизнеса, да правим печалби, да плащаме по-голями заплати. Обаче държавата започва да става все по-различна и по-различна територия, говоря държавното управление, от това, което е необходимо в едно модерно общество. Това го наблюдаваме не само в България, но тъй като ние сме тук, при нас е много болезнено. И ако върнем назад историята последните 30 години, разбира се, в посткомунизма, може би от всичките държави в Централна и Източна Европа, не може би, със сигурност имаме най-много правителства и най-много министър-председатели. Знаете ли, наскоро бях на едно събитие на Атлантическия клуб в една зала, голям хотел, пълна, и някой каза: а, добър ден, господин министър, и около 30 души казаха добър ден. Първите 2-3 дена. И аз бях на първия ред и изведнъж си казах, чакай, а те бивши министри, още по-бивши, далеч бивши и всичките на първите 2-3 реда. Това беше хубаво. Да, обаче, знаете ли, почувствах се изключително засрамен и унижен. Не сте били министър. Не, слава Богу. Аз от това мога да се чувствам горд. От това мога да се чувствам горд. Малко останахме да сме. Да. А според мен ще стане много по-трудно вече да се навиват и хора да стават министри. Виждаме. Разбира се, моя прогноза. Доцент Христов.
Няма, защото става непрестижно, става временно, навличаш някаква имиджова преха, която може после ужасно много да ти навреди, минаваш през едно правителство, започват да те връзват. Ако се върнем назад към зависимостите, това е матрица в главата ни. Попадна ли някой някъде, все е с някакви зависимости. Е, когато те не се виждат, ние започваме да си въобразяваме или започваме да разсъждаваме той какви зависимости е. Не говоря в случая за Калин Стоянов въобще, но който и където и да попадне, задължително в матрицата в главата ни започва да се появяват някакви зависимости. Това е проблем, не е страшно, но е проблем, защото всъщност покварява цялата политическа система и на ниво отделен избирател казва, то няма смисъл. То всеки или на Пеевски, или на Кирил Петков, или на той, или на оня. И това намалява политическото участие. И това, ако пак се върнем към предишната метафора, въртенето на хамстърчето в колелото е лошо, защото това намалява интереса на хората в политическия живот. Защото ние, някой беше казал, не завиждам на кандидат студентите по история след един век, на които им се падне въпрос развитие на България между 2020 и 2024. Няма научаване това. Съгласна съм. Но от една страна такъв хаос, от друга страна едно и също. От друга страна все такива анонимни хора, все хора, които ще запомним, много трудно ще запомним техните имена или много бързо ще ги забравим. Без някаква ярка отличителност. А за да се развиваме като общество, ни трябват идеи и ни трябват лидери. Сега задават се избори, то е ясно вече. Октомври месец, бърза президента, както казахме за тайминга, 20 октомври да се случат избори. Тези избори какво ще ни донесат? Очаквате ли нещо ново? Някакво раздвижване? Промяна отвън? Това хамстърче отвътре да спре да се върти така? Това, което се случва в България в момента, всъщност, показва, че няма абсолютно никаква нужда от служебните правителства. И тази институция трябва да бъде закрита. Защото, да, примерно едно правителство, парламента му гласува недоверие, но нека си продължи да си работи. След това може да има избори, да не могат да направят правителство. Тоест, докато избрано, докато не се избере ново правителство, да управлява настоящето. Да, и това е в много държави, между другото. 90% от европейските страни се случва точно по този начин. Вероятно, преди Самата зора на демокрацията, някой е измислил тази формула на служебно правителство, за да не би пък, не дай си Боже, СДС да остане повече или БСП да остане повече. Обаче това всичко е хиперостаряло. И ако някой трябваше да промени конституцията, както беше променена преди година, ако не се лъжа, това трябваше да бъде променено в този смисъл. Няма служебно правителство. Има си правителство, има си министри, те си носят отговорности според закона, те трябва да си вършат работата. А така правим една безкрайна въртележка. Какво предстои? Тези избори ще бъдат много интересни, между другото. Да, такива не сме имали до сега, поне аз не помня, през последните 20-ти на години. Сега тези, които идват, казвате, ще са много интересни. Защо? Две ДПС-та. Аха, не може да, не може да разбереш кой ще вземе, кой къде и кой ще никой не знае. Прави и листите, не е ясно. Какво беше величие, което всъщност и то се разцепи и вероятно няма да съществува на хоризонта. Продължаваме промяната и да, България, които не много добре се разбират по всички точки и не съм много убеден дали ако направят коалиция, тя ще бъде леко изкуствена. ГЕРБ, който има тенденция да спада, защото през последните 2-3 години ГЕРБ спада. Постепенно обаче спада. И, внимание, ново БСП. Обединено. БСП... Там очаквате ли да се вдигнат процентите? Там очаквам много да се вдигнат процентите. Наистина? О, да. И то не, защото съм голям фен на така наречената лява идея. Аз не знам кой колко е ляв, колко е десен вече. Да, аз намирам, продължаваме промяната в чисто икономически смисъл, много по-лява политическа формация от БСП. Говоря от към финанси и икономика. И в социалната политика дори. Дори и в... Да. И в социалната. Въобще в икономиката. Но очаквам БСП да направи доста сериозен ръст. Какво ще се случи? Дали ще има много? Но самия факт, че всички хора, които са тотално недоволни от последните няколко години и търсят ново лице. Ако не могат да намерят, ако не се появи, няма време до 20 октомври да се появи някой, който да е чак толкова голям лидер,
нали, пък да бъде харизматичен като Макрон във Франция, или имаме няколко примера в българската най-нова история, като Царя, като Бойко Борисов, те имаха време. И вече ги имаше на политическата сцена. Бяха разпознаваеми. Сега не вярвам някой друг да... Но очаквам, наистина, не ги познавам тия хора от БСП новите, не знам до каква степен те биха имали визията да направят нещо интересно. Обаче факта, че протегнаха ръка и че се обединиха всички, показва, БСП е имало силни години през последните 20 години. Добре, те първо ще видим. Доцент Христов, споделяте ли това виждане за интересни избори поради всички тези предпоставки и процеси, които са вътрешно партийни в голямата си част, които описа господин Бахар? Честно казвам, не съвсем. Разбира се, това принадлежи на бъдещето, но мисля, че дори ще е малко по-различно. В смисъл на това, че резултатите от изборите, с две изключения, резултатите от изборите ще са много така мъгливо ксерокопия на резултатите от последните. Почти същите. С две изключения. Първо, какво ще се случи с ДПС, тук, както стана въпрос, кой ще реди листите, дали ще са две партии или не. И второто, изключително интересно, е, че факта, че Възраждане малко по малко започва да се превръща в системна партия. Което означава, че някаква част. Те и по начина, по който комуникират, и по разговорите, които влизат в разговорите, в които влизат с останалите политически сили, и дори по начина, по който комуникират социалните мрежи. Виждат се такива процеси, което означава, че величие, меч, сабя, петел, всякакви такива могат да обърнат този така или иначе съществуващ, те го наричат националистически или какъвто и да било, но то не системен вод. Но съществена част от несистемния вод няма да се появи и хората няма да излязат да гласуват. Ще продължим разговора с вас, господа, малко след 11 часа. В 11 часа очакваме госпожа Кожарева да влезе в президентството и очакваме да обяви състава на служебния кабинет, да видим какъв ще е той и да направим с вас обобщение като финален коментар. Затова, уважаеми зрители, всъщност си удължаваме предаването до 11.30 днес, въпреки лятната ни схема. Благодаря ви и за търпението, и за това, че сега ще останете при нас, за да може да завършим и да затворим целият сюжет от днешния ден поне. Реклама сега, уважаеми зрители, имаме още една... Уважаеми зрители, неочакван развой на събитията. Така, съвсем спокойно го казвам. Мислех, че всичко ще мине по процедура и ще бъде представен така състав на служебен кабинет, който ще бъде одобрен и съответно предвижен с указ на президента, но не. Всичко е свързано с предложението на Кожарева Калин Стоянов да остане на поста министър на вътрешните работи. Всъщност тя прави две смени според нейния състав. Министерство на здравеопазването предложи доцент Стефановски да заеме този пост, а досегашният министър на транспорта Гвоздейков да бъде заменен от Валери Борисов. Калин Стоянов обаче беше обявен като министър, който ще продължи да изпълнява функциите си на вътрешен министър. Виждате в момента и кадри от напускането на госпожа Кожарева. Ето, тя говори. Прехвърляме се да я чуем, после ще се върнем на обобщението. Продължавам да ви разкажа в обобщение какво се случи. Това провокира президента да й даде, предложи да й даде отсрочка до 15 часа, отново да се видят в 15 часа и да предложи друго име за министър на вътрешните работи, защото мнението на президента така звучеше доста категорично, че докато Калин Стоянов е на този пост, е невъзможно да се проведат честни избори. Светкавична беше реакцията на Кожарева и непоколебима. Каза, че се е срещнала с ръководството на МВР и няма намерение да предлага друг министър на вътрешните работи, друго име. След което всъщност президент Румен Радев категорично от своя страна пък отново заяви, че той тогава няма да подпише указ, утре няма да има клетва в Народното събрание, служебният кабинет Главчев продължава да изпълнява функциите си, докато не бъде избран друг служебен кабинет, а изборите ще бъдат изместени след 20 октомври. Кожарева напуска в този момент, виждате кадри на живо, президентството качва се в колата и не говори пред медиите. Може би е била неочаквана реакцията и за нея на президента Румен Радев. Не знам. Ние тук в студиото наистина в един момент така мълчаливо и ококорено гледахме към екрана с голям интерес. Господа Максим Бахар, доцент Александър Христов продължава да са тук в студиото и опитваме се да се свържем с доцент Наталия Киселова,
Само, колеги, ми дайте знак, когато имаме тази възможност, защото за мен е много любопитно, чисто юридически, сега, когато указа няма да се подпише от президент, всъщност какво следва и как ще пак в тази процедура влизаме на разговори и предложения, домовата книга. Заповядайте обаче с първи така впечатлени реакции. Тази комшийска свада можеше да бъде спестена на публиката, която не знам дали чак толкова с голям интерес се очаква, защото поредно служебно правителство. Можеше да бъде договорено предварително с президента и с кандидатката за министър-председател. Можеше тя да не отиде там. И всичко това наистина много да, е важен, да мине. Много е важен като кадър Калин Стоянов. Вижте каква непоколебимост има там. Как си го обяснявате това? Това беше голямата интрига и го казвам без абсолютно никакъв уклон към една или друга посока. Наблюдавахме го последните седмици в чисто политически сблъсък. Ама аз не изключвам... Още от ротацията насам. Не изключвам наистина синдикатите и неговите заместници и хората от полицията наистина да имат някакви аргументи да стоят зад него. Нямам идея този човек с кого е свързан. Същевременно обаче излязоха информации за това как хора са били убеждавани да отиват на протест в защита на професионалното ръководство. Протестът беше смешен, защото и той се появи. Имаше и такава информация, която течеше. Децент Христов, да. Явно за някого е много важен. Това питам. Опитвам се да постоя страни от тези зависимости. Не знаем, нямаме доказателства. Едно, говорят се ужасно много неща. Но две позиции са изключително важни. Калин Стоянов е имиджов труп в момента. Особено след това, което стана преди малко. Т.е. той е вече натоварен с изключителни имиджови негативи. И колкото по-рано се освободят от него, тези, които ще го включат в потенциален кабинет или тези, които му оказват влияние, ако има такива, толкова по-добре. И второто е, хващам дума от това, за което стана въпрос, че хората от МВР са го подкрепили, искат го и така. Може и така да е, но това не са единствените реципиенти, не са единствените получатели на неговите политики. Получателите на неговите политики, които той ще провежда и тук президентът е прав, като вътрешен министър, сме всички ние. Така че мнението само на хората от МВР, съжалявам, е 10% от мнението, което трябва да бъде взето предвид. Да, вероятно е така, но струва ми се, че това беше един театър, който беше, може и да е бил предизвикан от президента, който да не е бил 100% доволен от това. Между другото, жеста на кандидатката за министър-председател беше много добър, че тя успя да направи приемственост, да запази 90% от състава на предишното служебно правителство, явно, за да няма такива сътресения, смени, защото всеки министър си идва с заместник-министрите, с секретарките, с административните директори и въобще цялата тази машина за 3-4 месеца безмислено се сменя. Беше добър жест. Може би президента да го изигра по начин, по който той да е искал. Да... Аз, между другото, не съм много съгласен, че Калин Стоянов е политически труп. Точно обратно. Аз мисля, че го направиха герой. Мислите ли? О, да. Защото сега изведнъж този човек, чакай бе, той човек, изведнъж цялата държава не може да работи заради него. Ама той е някакъв изключително ценен. Ама той е някакъв супер лидер. Продължавам мисълта ви, от гледна точка на чуденето, за това дали е политически труп или не. Даниел Стефанов е на пряката ни линия. Ще си позволя да му дам и на него възможността да изрази своето мнение. Господин Стефанов, очакван развой на събитията ли е това за вас? Изобщо, Калин Стоянов, как придоби такъв образ и присъствие със своята важност и не знам, говорим се тук за него. Труп ли е той? Не е ли труп? Защо е толкова имиджов, важен? Не защо не го... Да, това е много важно. Имиджов труп, да. Здравейте първо. Ами, сега аз да ви кажа честно, не смятам, че Калин Стоянов трябва да е основната тема на разговора. Но се превърна и затова ви питам, защо се превърна в основна политическа интрига и причина за това президентът да не подпише указ за служебния кабинет на Кожарева. Ами защо се превърна? Защото последните поправки в Конституцията, на практика никой не носи политическата отговорност за това правителство, за служебните правителства. Президентът го означава, но практически, както се вижда, той няма 100% контрол върху него. Политическите партии също нямат контрол. Нито една от партиите не иска да поеме
реално отговорно за хората, които са вътре. И това, което видяхме в момента, мисля, че е най-лошото. Вие казвате, че се чудите защо Калин Стоянов е тема на разговора и тук аз искам да ви отговоря и същевременно да ви запитам, когато президентът казва за МВР министъра, който е в момента действа като действащ МВР министър на вътрешните работи, казва, че няма как да проведе честни и прозрачни избори. И няма как да има България честни и прозрачни избори, докато този министър е на власт. Това не е ли много голяма тема за разговор? Според мен това е фатална грешка. Или е политическо говорене от страна на президента? Или какво е? Политическо говорене на президента обикновено има своите последствия. И не е коментатор като нас за студиото. Ако президентът каже, че с един министър, който в последните месеци е бил също на тази позиция и е провел избори, ако той каже, че не може да има честни избори, имаме сериозен проблем. Или трябва да се извадят конкретни доказателства, че това е така. Или не знам. Добре, господа, вие какво мислите? Всъщност това е аргументът основния на президента, който го чухме с ушите си. Сега се замислям на темата имиджов труп или някой, който е излязъл от цялата тази наистина махленска комшийска свада, която видяхме на живо от президентството, с накърнен имидж, смятам, че това е кандидатката за министър-председател. Всъщност, тя получи един силен шамар и не можа да отговори на него. И в един момент постави на карта стабилността или своето правителство постави на карта на живо, без дори да се възползва от тези 4 часа, които бяха дадени. И смятам, че всъщност тя вече отдавна трябва да забрави за политика и за това да се занимава с нещо подобно. Тъй като част от политиката, част от дипломацията, умението да правиш компромис, умението да разбираш важните неща, умението да поставиш националните интереси над някакви твои хрумвания, разговори. Тоест казвате, че нейното поведение в случая е грешно, като стъпка, като категоричност и тотално отхвърляне на възможността в 15 часа да се срещна отново с президента. Категорично смятам, че е грешка и това нещо на живо, което се разигра тук в президентството, не беше това, което искахме да видим и това, което очакваше България. Да има правителство, чисто което да работи. Чисто да ви кажа честно, аз не очаквах нещо подобно. Признавам си, доцент Христо. Не би трябвало да очакваме от един дори не успял кандидат премиер да не говори пред медиите в контекста на това, което си говорихме преди. Така че това също е така. От тук нататък, естествено, ходовете, конституционните ходове, ще ги кажат конституционалистите, юристите. Но от тук нататък за самата нея от имиджова гледна точка се пораждат проблеми. Ако, без да знам какви са зависимостите и влиянията, ако бях на място на Калин Стоянов, ще да се оттегля аз. Това, че така. Защото явно се превръща в някакъв прът в колелото на хамстера. За който говорихме преди. Така че все на някъде трябва да тръгне нещо. Но да, очевидно проблемите напоследък той неизбежно се, ужасно много се персонализират. И в такъв случай, когато един човек събере, фокусира проблемите в себе си, естествено той трябва да бъде отместен. Само да върна към господин Стефанов и ще ви дам думата, господин Бахар. Господин Стефанов, вие казахте и още нещо, което е така много ключово и важно, че всъщност това, което видяхме, е най-лошото, което е можело да видим и да се случи на практика. Защо? Защото от тук нататък, както и стана вече ясно в студиото, ние практически нямаме ясен път да излизаме от тази криза. След като дори избори не могат да се насрочат, тогава вече трябва да се търсят някакви други пътища, за които ще трябва доста по-голяма политическа креативност, според мен. Какви биха могли да бъдат? Абсурдно е това, която се докарахме. Сега, това, което мене най-много ме притеснява е, че След това, което се случи с министър на вътрешните работи и настояването
очевидно престъпна фигура. Това, което президента Радев каза по негов адрес, вече имаме много сериозен имидж. Много лошо чувам, господин Стефанов, колеги в студиото. Ако може нещо да променим, да увеличим звук, връзката, нещо, повторете. Имиджов казахте, проблем? Имиджов проблем са с изборите. Хората от тук нататък много хорошо ще повярват, че изборите в България са честни, че те не зависят от министъра на МВР, което аз бих казал отново. Изборите в България не зависят от МВР. И съсредоточаването върху тази фигура бе абсолютно излишно, както се вижда, докара до подобна ситуация в България. Аз също смятам, че предлагането за министър в този кабинет беше абсолютно излишно. Аз малко да ви кажа честно, ще си позволя да ви репликирам, защото ми се струва, че изборите зависят до някаква степ. Честните избори, прозрачни, честни избори зависят и от МВР, поради много причини, които са, как да кажа, дори на битово ниво от гледна точка на процеса в изборния ден. И защо смятате, че всъщност МВР не е основна? Да, в смисъл, защо според вас МВР не е едно от министерствата, една от институциите, която има отговорност за честните избори и провеждането им? Защото тази отговорност не е основна. Вижте, ако в България имаше ситуации, в които някой вкарва бюлетини в изборната секция или има множество побоища на секционни комисии, безредици в изборния ден, нататък, тогава бих казали, че наистина МВР има своето основно в организирането на България от 30 години на тази ситуация. Реално МВР извършва няколко неща. Истина, то се грижи за това да предотврати купуването на гласове, което обаче е един социален, доста по-сложен процес, който не съм сигурен, но МВР колко може да въздейства и колко може. Второто нещо, което МВР прави, е да организира в изборния ден. Казвам, този ред в България много рядко се нарушава. И нямаме случай на от секции, както в много други държави. Нямаме случаи, когато секции са атакувани от доволни избиратели, нещо, както в много места по света. Изборите в България зависят в степен от това, как избирателите изборния ден. Зависят от някое друго. И от избирателите зависят, но основна функция, вие изборихте даже ангажиментите на МВР. Сега споделям мнение, разбира се, е и на МВР по организацията. Предотвратяване на купуване на гласове и така нататък. Вие ги разказахте така тези моменти. Господин Бахари, искате да добавите нещо? Три важни момента. Първо, да, зависи много от МВР, но не всичко зависи от министъра. МВР е институция, в крайна сметка. Не може всичко да се персонализира. Видиш ли, като сложим този министър, всичко ще тръгне по заем, а като сложим други министър, пък нали, ще има съмнение за фалшификация или това. МВР е институция, това са няколко десетки хиляди хора, които работят професионално и не зависи чак толкова много от министъра. Номер едно. Номер две. Сега си мисля, финализирам думите на госпожа Гранчарова, може би по-добре, че стана така. Сега виждаме кандидат за министър-председател, който казва, че е аудитор. И че, нали, като аудитор, той проверява, пък гледа. Абе, вижте, един политик, нали, аудиторската професия е изключително отговорна и съм с голям респект към нея, защото в моя бизнес постоянно срещам с аудитори. Обаче, в крайна сметка, един политик трябва да има малко по-широк поглед. Трябва да гледа малко нещата, трябва да гледа голямата картина. Не само цифрите и не само екселските файлове. И може би е по-добре, че в крайна сметка пък един аудитор ще отиде да си върши аудиторската работа, за което е учил и в което е специалист. И сега ще има път или ще има възможност някой друг да вземе тази позиция, който ще има по-голям управленски опит. И това е третия ми пойнт. Ми има един човек, заместник губерньора Петър Чобанов, беше министър, който познавам от много години,
който изяви желание да вземе този пост. Нека да... Аз подозирам какво би се отпресил. Има, да. Като анализи и... Ама, който и да вземе... Лора, и вие... отново се връщаме на онази тема да с новата кандидат. Книга и зависимостите на хора, да, които би могло да заема длъжността. Който и да бъде кандидат за тази позиция, ще се отприщат публикации. Да. Както ми каза предишния министър-председател Денков... Прекъсвам ви, господа. Доцент Христов, веднага ви давам думата. Само искам да чуем доцент Киселова. Какво следва от тук? Супер. Защото най-накрая успяхме да се свържем с вас, доцент Киселова. Подозирам, че колеги са ви измъчили по телефона, защото ние дълго време се опитваме да се свържем и все даваше заето. Бързичко ми кажете, президента казва, няма да подпише този, да издам указ за този служебен кабинет. Какво следва? Простичко ни го обяснете. Като същевременно отправи призив към депутатите да си попълнят, цитирам, домовата книга. Добър ден на вас и на зрителите на Нова Нюс. Президента даде един от възможните изходи, но всъщност изходите... Пак някой звъна на доцент Киселова, подозирам. А, сега, доцент Киселова, моля ви. Давайте, но... Да, повторете сега. Извинявам се, че прекъсвам. Президента каза да бъде попълнен списъка. Всъщност ние имаме вакантност не само за омбудсман и за, и за заместник омбудсман. Имаме, разбира се, непопълнен състав и на членове на Сметна палата. Това на първо място. На второ място, разбира се, ако желаят, могат да променят конституционния текст, но това изисква доста повече време и разбира се, госпожа Кожарева можеше да използва тези часове до 15 часа и да направи усилие да... Да, да. Като смени министъра на вътрешните работи. Доцент Киселова, мисля, че пак замръзнахте. Още... А, сега ме чувате. Малко е мъката. Просто... Добре. Моля ви само, кой е най-лошия сценарий в едно изречение ми кажете? Възможно ли е така да се лутаме и да избутваме планираните избори още дълго време поради невъзможността да се назначи нов служебен кабинет? Според мен сценарий е да си дадем сметка, че по този начин не бива, но така или иначе отлагането на изборите ще има и това е последицата. Добре, някак си ще се отпуши процедурата. Утре обаче ви очаквам в студиото, доцент Киселова, за да обсъдим в детайли наистина какво следва от тук нататък. Много любопитен момент е това, което спомена доцент Киселова за възможността отново да се поправи конституцията, но това е доста по-дълъг процес, което просто... Доцент Христов, давам ви думата вече, извинявай. Да, разбира се, тук думата имат вече юристите. Какво следва в абсолютно безпрецедентна ситуация сме. От гледна точка на това какво може да предстои, много неща. Само исках да вметна това, което президентът каза, не съм сигурен дали той спомена нещо за някакви проблеми, свързани с гуверньора и с заместник гуверньорите на БНБ. За гуверньора има проблем. Спомена, за гуверньора има, а за заместник има. Няма. Така ли? Така или иначе, това е вече някаква юридическа част. Това, което можем да коментираме тук като комуникационни специалисти, е, че това и самата госпожа Кожарева и президентът каза, задълбочаваща се политическа криза, която по никакъв начин няма да предизвика усмивки в лицата на избирателите. И да, нещата се... Ако господин Стефанов все още на нашата линия, да му дадем финални думи. Господин Стефанов, дали ме чувате? Аз ви чувам, не знам вие дали ме чувате. Да, чудесно. Прогноза смеете ли да правите в тази ситуация? Какво ще последва от тук нататък? Възможно ли е да се озовем в ситуация, в която да бутаме предстоящите избори напред във времето, защото ще буксуваме известно време, съжалявам за тавтологията, докато изберем нов служебен кабинет. Тоест не изберем, ами подпише президента указа за нов състав. То е своеобразно избиране, между другото. Колкото и да не носи отговорност президента, той подписва указа. Да, той вече носи цялата политическа отговорност в неговото служебно правителство. Сега аз не мога да дам естествено някаква детална прогноза. Очевидно ще се търси нов кандидат за премиер. Защото явно
президент смята, че наличните възможности да са по-нататък, може би е правил някъде. Но за мен основният резултат от това, което днес се случи, е, че няколко институции на България са, които претърпяха доста сериозен за удар. Това е естествено, как ще кажа, честността на изборите. Тук въобще не става въпрос само за Калин Стоянов. Става въпрос за това, че от най-топният беше приемното, че изборите в България не са честни. И те зависят от един процент, което аз смятам, че това е вярно. И това ще има своите последствия. Втората, която вече много в случая, е самата институция на служебния кабинет, който не знам въобще следващия състав, как се може да упражнява и подобно. Добре, господин Стефанов, очаквам ви и вас ви очаквам в студиото, защото връзката започна наистина да става почти с невъзможност да чуваме и да разбираме какво ни казвате. Финални думи, господа, вече наистина това е финала. Опитвам се да вляза в обувките на президента и да разбера защо той го каза това и защо за Калин направи... Стоянов. Да, въобще защо направи цялата тази сцена. Какво каза президент? Каза им, абе, господа депутати, политици, и аз си управете закона, ако обичате, и не ми давайте възможност да избирам от един аудитор на друг аудитор и да се блъскам с хора, които нямат нищо общо с политиката, а са добри експерти. Управете си закона или променете конституцията, или си попълнете свободните места и тогава заповядайте. Още повече, няма политическа криза в момента. Имаме правителство, това правителство работи 4 месеца и си работи това правителство. Имаме парламент, той си работи този парламент. Няма причина да си мислим, че има политическа криза. Просто президента, с малко повече тен, отпочинал, усмихнат, реши да покаже характер. Днес оценявам честото ви за хумор. Определено е по-различно от обикновено. То пък взе, че се случиха интересни неща в ефир. Беше ми приятно, между другото, с вас точно да го наблюдаваме и анализираме. Доцент Христо, вашите финални думи. Аз си позволя, както често го правя на края на разговора, две нотки оптимизъм. Някой в цялата тази... Тук с интервютата и така използва израза политическа креативност. Да. Аз мисля, че такива нестандартни ситуации дават възможност за нестандартни решения и дай Боже от такива нестандартни решения да излезе наистина нещо много хубаво. Дали много... имаме обаче креативни политици, доцент Христо? Еми то креативността може да не идва от политиците. Може някой, ето имаме конституционалисти прекрасни, специалисти по политически науки прекрасни. Те могат да дадат тези идеи. Сериозни политици. Сериозни политици, които като кажат идваме във вторник 12 часа, да дойдат във вторник 12 часа. Т.е. да си изпълняват. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Плана беше да приключим в 11.30. Приключваме, уважаеми зрители, в 11.40. Извънредно, знаете, лятна схема, целият август сме до 11, но с оглед събитията и затова да ви показваме всичко важно на живо, продължихме до този час. Утре ви очакваме точно в 9. Неочаквано обрат на политическия ден. Продължавам, разбира се, да го анализираме. Гледайте новините на Нова Нюс. Хубав и спокоен ден. До утре сутрин.